А ето е и обещаната практика, с която мощно да привлечеш парите и благата в своя живот. Тя е изключително лесна и много приятна. Аз съм Веселка Йорданова, авторът на книгите от поредицата Решимост. Ето в какво се състои практиката. Вземаш една 100 левова банкнота и я поставяш в отделна преграда на своето портомоне, така че да не ги харчиш. Ако не можеш да си позволиш да замразиш 100 лева, можеш да си нарисуваш такава банкнота, да я изрежеш и отново да я поставиш в отделна преграда на своето портомоне. И всеки път, когато влезеш в магазин или минеш покрай някоя витрина, си представяш как изхарчваш тези 100 лева. Използвайки този игрив подход, като изпълняваш практиката и харчайки многократно тези пари в въображението си, се случват две неща едновременно. Ти създаваш мисъл форми на предметите и услугите, които купуваш, и задействаш закона за привличането. И съвсем скоро в твоята реалност ще започнат да нахлуват истински предмети и услуги, и не само тези, които си представил, но и много други такива. И второто нещо, което се случва, е, че ти не внасяш никакво съпротивление в целия процес. Отсъстват емоции като притеснение, че парите ти ще свършат, тормоз, че цените на стоките са много високи, и тази липса на отрицателни емоции те превръща в един огромен магнит, който мощно започва да привлича към себе си стоки, услуги и много пари.